Колко внимание обръщаме към всеки детайл в Нико, свързано с козунаците. Започваме от суровините, които са подбрани за всеки един вид. От брашното, с което месим, да е с достатъчно високо протеиново число, до всяка една суровина, как добре би се развила с подходящо масло, подходящи яйца. Това, което допълнително не се е налагало да помислим, е как всеки един вкус, който добавяме в тестото, се комбинира правилно с самото тесто. Т.е. кои са подходящите вкусове, които да се сложат към козунака с квас и кои са подходящите вкусове за козунака с мая. Смятаме, че сме направили много добър баланс между двете, като всички продукти, които допускат леко кисели нотки при кваса, са подбрани с него, като ореховия крем, лукуми орехи, плънка от сушени плодове и крем бишков, докато всички, които изискват повече сладост и по-малко или липса на киселинност, сме оставили при маята, където имаме много по-високо захарно съдържание. Смятам, че подбора, който сме направили, е изключително добър и сме отразили всяко едно нещо, което би могло да се обърка в